И така, как действа Нидора? Докато се храните, Нидора въздейства на обонянието и вкуса ви, с което стимулира тялото да контролира по естествен начин усещането за глад. Какво кара тялото ви да мисли, че е поело повече храна, отколкото в действителност? Да кажем, че нормално изяждате 4 парчета пица на едно хранене. А сега си представете, че се чувствате напълно сито 2 парчета пица вместо от обичаните за вас 4. Това може да не звучи като голяма промяна, но да предположим, че ядете пица всяка петъчна вечер. Едно типично парче пица с кашкавала съдържа приблизително 300 калории, което означава, че бихте спестили 31 200 калории годишно и бихте отслабнали с почти 4 кг, просто като правите това. А сега си представете, че приемате нидора всеки ден с всичко, което консумирате. След 6 месеца ще сте отслабнали с 14 кг без диета. Просто поръсвате храната си с нидора, за да се заситите по-бързо, да ограничите апетита си и да намалите желанието за още ядене. Поръчете сега на www.nidora.com